ти разбрали, че унес от каналето, онова високото момче с опашката, той е много просто момче. Да не е Соня, де чете новините, дето е грозен като глиган. Не знае, но те вече албума, дет го имали на аудио, го направили и на видео. И кой им го е направил? Ами Александра някаква. Александра? Да. Александра. Не, тази е друга. Аз пак руския, защото нали от нашото село е. И те били направили една касета, която била най. Най ли? Била най. Кое е най? Била най. Най-обичам ли беле, купани да правя. Unplugged. Тупан техно. Unplugged. Само техните гърди, те не ма сбегувам, както стато от този, вече ги сънувам. Father, what is this? This is Bulgarian country, Murafet.